Случвало ли ви се да пренебрегнете съобщение, мислейки, че не е важно, само за да осъзнаете по-късно, че е точно това, от което сте се нуждаели? Може би е било учител, който ви дава отговора на тест, приятел, който ви напомня за краен срок, или дори родителите ви, които ви казват нещо, което не искате да чуете. Всички хора са имали подобно преживяване, но когато Бог ни зове, това наистина е по-важно от всичко друго. Някои избират да бъдат смирени пред Бога, а други не желаят. В този пасаж Исус укорява група религиозни водачи, че пренебрегват най-великото послание, изпращано някога – Божието свидетелство за Исус. Техният проблем? Твърде съсредоточени са върху собствените си гласове, за да чуят Божия. Исус току-що изцели човек в събота и религиозните водачи са бесни, защото това нарушава техните традиции. Вместо да видят чудото като знак за Божията сила, те се фокусират върху легализма, спазването на правилата без да признаят истинската им цел. В отговор, Исус обяснява своята самоличност като Божий син, подкрепена от свидетели, Йоан Кръстител, неговите дела Бог Отец, от когото Исус идва, и писанията от Моисей до Малахия. Но фарисеите, садукеите и тълпата отказват да повярват. Главният проблем тук е духовната глухота. Водачите отказват да чуят Божия глас, защото са прекалено погълнати от собствената си гордост и погрешно тълкуване на писанието. Това не е само техен проблем, човешко е, когато хората поставят своите желания или идеи пред Божията истина. Стихове 37 до 38: И Отец, който ме е пратил, Той е свидетелствал за мене. Вие никога не сте чули гласа му, нито сте видели образа му, и словото му не пребъдва във вас, защото не вярвате в онзи, когото Той е пратил. Исус директно се обръща към духовната слепота на религиозните водачи. Въпреки дълбокото им познаване на писанието и отдадеността им на религиозните практики, те не са успели да разпознаят Божието свидетелство чрез Исус. Сърцата им са затворени за Божия глас, и това се вижда от факта, че отхвърлят Исус, когото Бог е изпратил. Разчитането на външни ритуали и знания без истинска връзка с Бог води до духовна празнота. Да чуеш Божия глас изисква вяра и смирение. Познаването на Божието Слово е безсмислено, ако не води до вяра в Христос и послушание на Неговите думи. Стихове 39 до 40. Вие изследвате писанията, защото мислите, че в тях имате вечен живот, и те свидетелстват за мен, но вие не искате да дойдете при мен, за да имате живот. Учителите изучаваха писанията старателно, но пропускаха тяхната цел – да посочат към Исус. Гордостта им от знанията им ги заслепяваше за живото слово, стоящо пред тях. Вечният живот не се намира в самите писания, а в личността на Христос, за когото писанията свидетелстват и към когото водят. Ако човек не дойде при Христос чрез писанието, знанието му не му помага. Проблемът им беше гордостта и самонадеяността, които ги заслепяваха за истинския източник на живот – самия Исус. Библията не е просто книга с правила или информация, тя е пътна карта към връзка с Христос, който зае твоето място на наказание, за да можеш ти да заемеш Неговото място на благословение. Писанието, като карта на съкровище, ни насочва към Исус. Той е съкровището. Четете Библията не само за знания, но за да срещнете Исус лично и да задълбочите доверието си в Него. Стихове 41 до 42: Аз не приемам слава от човеци, но зная, че вие нямате любов към Бога в себе си. Исус подчертава липсата им на истинска любов към Бога. Те търсят човешко одобрение и слава, вместо да се стремят да прославят Бога. Тяхната религиозност е празна, защото мотивацията им е егоцентрична, фокусирана върху човека, а не върху Бога. Търсенето на човешко одобрение вместо Божието разваля истинското поклонение. Трябва да внимаваме с това. Истинската вяра е мотивирана от любов към Бога и любов към хората, заради Неговата любов в нас, а не от желание за признание или самохвалство. Все едно да правиш добри дела само за аплодисменти, но да забравяш защо ги правиш всъщност. Запитайте се,
Мотивирани ли сте от любов към Бога, или сте по-загрижени за това как ви възприемат другите? Стих 43. Аз дойдох в името на Отца ми и не ме приемате. Ако друг дойде в свое име, него ще приемете. Исус критикува склонността им да приемат лъжеучители, докато отхвърлят истинския Месия. Хората често прегръщат харизматични лидери, които се приспособяват към техните желания, но се съпротивляват на избрани Божии посланици. Предпочитанието към човешки лидери пред Божията истина води до духовна измама. Затова бъдете проницателни. Истинските Божии посланици се придържат към Неговото Слово и посочват към Христос, а не към себе си. Да избереш някой, който се харесва на нашите желания, но е в противоречие с Божиите думи, е като да избереш фалшив диамант пред истинския, защото блести повече. Не се подвеждайте от популярност или харизма. Търсете лидери и учения, които ви насочват към Христос. Стих 44. Как можете да вярвате, когато приемате слава един от друг и не търсите славата, която идва от единствения Бог? Исус посочва ключова пречка пред вярата – да ценим човешкото одобрение повече от Божията слава. Вярата им е задушена от желанието им да впечатлят един друг, вместо да живеят за Бога. Страхът от човека често надделява над страха от Бога, блокирайки истинската вяра. Истинската вяра изисква смирение и фокус върху прославянето на Бога, а не на нас самите да угодим на Бога, а не на хората. Когато угодим на Бога, ние ще бъдем полезни на всички хора, чието живот докосваме, и това е възможно, защото силата да обичаме и благославяме идва от Него. Да се фокусираме върху нещо друго освен Бога ни разсейва и ни ограбва от силата и победата, които Той ни дава. Представете си, че се опитвате да бягате в състезание, като непрекъснато спирате, за да проверите дали тълпата ви аплодира. Няма никога да стигнете до финала. Помолете Бога да премести фокуса ви от това да угодите на хората към това да го прославяте във всичко, което правите. Стихове от 45 до 47. Не мислете, че ще ви обвиня пред Отца. Има един, който ви обвинява, Моисей, на когото сте се надявали, защото ако вярвахте на Моисей, щяхте да вярвате и на мен, понеже той писа за мен. Но ако не вярвате на неговите писания, как ще повярвате на моите думи? Исус се изправя срещу тяхното лицемерие. Те се гордееха, че следват закона на Моисей, но пренебрегваха факта, че Моисей е писал за идването на Месията. Пасхалният агнец символизира жертвата на Исус. Как може едно животно да отнеме греховете на някого или да плати за тях? Не може, но то е сочело към Исус, който умря на кръста и възкръсна. Всичко е за Него. Само Исус може да плати за нашите грехове. Тяхното отхвърляне на Исус беше отхвърляне на учението на Моисей. Наистина, погрешното доверие в религиозното наследство без истинска вяра води до духовен провал. Писанието не може да се прилага избирателно. Ако вярвате на Божието Слово, трябва да вярвате и на Исус, изпълнението на това Слово. Все едно да твърдите, че обичате една книга, но да отказвате да се срещнете с автора, когато той е пред вас, и се опитвате да я разберете, но отказвате съвета на автора. Помислете дали вашата вяра е основана на традиция или на лична връзка с Христос. Доверете се на цялото послание на Писанието, което е съсредоточено върху Исус. Пасажът разкрива опасността от духовна слепота, да ценим човешката слава, традициите и знанието повече от истинската връзка с Бог чрез Христос. Решението е да разпознаем Исус като изпълнение на Писанието, гласа на Отца и източника на вечен живот. Това изисква смирение, любов към Бога, приемане на всичко, което Библията казва, и фокус върху Неговата слава. Фокусирани ли сте върху това да знаете за Бога, или идвате при Бога чрез Исус? Освободете се от нуждата от човешко одобрение, когато тя ви отдалечава от Бога, и живейте за Божията чест, като спазвате Неговото Слово. Вярвайте на Словото. Нека Писанието ви води към Христос и позволете на Неговата истина да преобрази живота ви.
Нека този пасаж ви предизвика да слушате Божия глас, да дойдете при Исус и да живеете в свободата и радостта на Неговия вечен живот. Небесни Отче, благодарим Ти, че ни разкриваш истината си чрез Сина си. Помогни ни да търсим Твоята слава, а не човешкото одобрение, и да се уповаваме на писанията, които свидетелстват за Исус. Отвори сърцата ни да повярваме и да следваме Твоето Слово, за да получим вечен живот чрез Христос. Амин.